Значи Авка, здрасти, братя, нали, съжалявам за закъснението, нали, аз ще кажа ти пратя клип по-рано. А относно клипа искам да ти кажа, нали, че не ти го пращам само за да видиш, нали, че мога да въртя някакви рими на даден бит. Както, нали, ти писах, нали, аз нямам пари, човек, да се запиша някакъв запис, както другите рапъри, които са надъхани. И не смятам, че на скоро време, защото не съм от най-богато семейство и така, просто ситуацията ми е тотално прецакана в момента. И смисъл това е, нека започвам. Ей, Примирих се с битието си, приключих с питието си. Нашите ми викат, че е гати и момчето си. Имам песни 120, но защо ли съм ги писал? Кът ми викат, осъзнай се, да рапираш няма смисъл. Като скитам, продължавам да се питам. Трябва ли да вкарам животът си в ритъм? Трябва да се опитам, но сам съм се орисал с тая дълбока мисъл и с характер кисел. За мен парите в момента са дефицит. Уж съм щастлив, пък вътрешно пребит. 12 клас, братле, някой като завърши и ходи с коса си в някое диско да се кърши, но аз ще пропусна, защото нямам финанси. Портфелът ми вика сам си, от кризата обладан си. Най-мразя брата проявявам злорадство. Приятелството е най-голямото богатство. Явка, брат, от тебе търся одобрение, защото си вдъхновение за цялото поколение. Просто разказвам аз лична история. Няма да ставам комерциален като Глория. Явка, брат, от тебе търся одобрение, защото си вдъхновение за цялото поколение. Просто разказвам аз лична история. Няма да ставам комерциален като Глория. Сложна ми е ситуацията, точно като инфлацията. Може би съм мил, но ми липсва грацията. Типичен, различен и даже антипатичен. И викате пиче, даже с стил епичен. С перото в ръката си правя чудесата, а с микрофонът разтърсвам земята. Това е моят стил, това е моят скил. В толкова трудни ситуации са бил, но ето давам друга тема, красива като хризантема, красива като селена, и ето няма го проблема. И от лятото те на ме кефи няколко дена. Кой от вас, братлета, гледал крокодил от Гена? Old school beat, фаща ви носталгия, разхождат се тапаци, изпаднали в летаргия. Всичките се чурят, какво да пият днес, и на тротуара как да падат с финес. Явка, брат, от тебе търся одобрение, защото си вдъхновение за цялото поколение. Ама да разказвам аз лична история, така няма да ставам комерциален като Глория. Това е.